За да разберете как да приспадате аванси по доставчици и клиенти, следвайте стъпките в това кратко видео. За да стартирате, изберете продажби. Създай нова. Попълнете. Артикули. Добави аванс. Съхранете. Счетоводство, счетоводни отчети. Оборотна ведомост. Отворете 412 клиенти по аванси, съхранява се тук. Върнете се в продажби. Създайте нова. Изберете артикул и аванс. Добавете минус към цената на аванса. Съхранете. Отидете в счетоводство, счетоводни отчети. Оборотна ведомост. Сметка 412. Изберете нулеви стойности. Търси.